И както виждате, в моят сервер ще играем. Да, ето го моят сейф. Ако не ми е сейфа на катаната, ще се гръмна. Ако не ми е сейфа, нито модерната брадва. Съжалявам, че сме се развили толкова много, но може да не са ми сейфани нещата. И да, сега Create Lobby. Да. И това е готина играта. Изтеглете си я. От Steam струва пари, от Замунда е безплатна, но не знам откъде ще се я купите. Или от Замунда, или от Steam. Не се знае. Ако искате си я купете от Steam, ще ви върви по-хубаво и ще е по-реална. Замунда малко по-нереална. Защото бъгва тук. И да. Също тук тимито не може да се намери, а в закупената, това е демо, а в закупената от Steam може да се намери Тими, детето и превъртяш играта. Но когато не е закупена, и ето ми ги нещата, брадвите и всичко. Да. Да, и сега ще убиваме малко. Ей, идиоти! Да. Днес ще ви покажа къде е катаната. Ще има малко канибали, но карайте. Да. Може да викам каджини, но малко са. И да, това е готина играта и мисля, че ще трябва да се изтеглите, защото ще имате забавление вкъщи, кога сте сами. И да, готина се играта, пак казвам, защо повтарям думи. И бил се. Днес ще ви покажа къде е катаната на версия 0.3.5 и така е. И тук до ето този пещера има... Не, ето. И ето един идиот. Не е един. То да беше един. То никога, когато срещнете канибали в The Forest, няма да са малко. То също живее. Видяхте ли? Скачат, викат ненормални. Да, трябва да ги цепите. Ако видите само един канибал в The Forest, който ви напада, ще е учудващо. Знаех си, че тук има още. Умри, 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 умри. Той е много ясно, че ще умре. Аз съм прото. И да. Това смисъл. Играта я бива. Да. Стига, бе! Още ли? Много идиоти на бъка. Не знам защо направиха играта с канибали. Но готино. Мъртви са. Това беше моята сила. И слизам. Ето, ще видите такава пещера. И трябва да слезете надолу. Много е дълго. Опа. Праве. И да, когато видите тази пещера, сега няма да слизам, защото си губя времето. Ще влезете в нея. И трябва да търсите един път, който е наляво. Ще има път и после продължавате право напред и виждате катаната забучена в крака на един човек. И това беше от този епизод. Само да ви покажа къде е катаната и до скоро.